Измина една година откакто ползвам Envato Elements. Затова реших да споделя моето мнение за това дали все още заслужава да се абонираш за Envato през 2025 година. Ще покрия всички най-важни аспекти, които са нужни за един видеомонтажист и до края на видеото би трябвало вече да си решил дали се заслужава за теб или не. И също така това видео не е спонсорирано от Envato Elements, така че бъдете сигурни, че ще дам моето напълно честно мнение. Нека започнем с стокови кадри и motion графики. Повечето монтажисти си купуват Envato точно заради този аспект и мисля, че тук няма къде много да сбъркате. На мен лично през последната една година ми се налагаше да обработвам доста видеа, за които повечето работа беше просто да търся стокови кадри и всъщност съм много изненадан от това колко кадри имаше за неща, които аз си мислих, че няма да има нито едно видео за тях. Така че Envato е горе-долу no-brainer, като става въпрос за стокови кадри. Има само едно нещо, което не ми харесва в стоковите кадри на Envato и всъщност това може да е много голям проблем за вас. За разлика от някои други платформи, в Envato нямаш опция да сваляш стоковите кадри на по-ниска резолюция от тази, на която са качени, или по-точно бих казал, че на поне 95% от всички стокови кадри нямаш тази опция. Тоест, ако някое видео е, да кажем, 4К резолюция, няма да имаш опцията да го свалиш на 1080p, което следователно може би ще взема повече място, отколкото би ти се искало. Oh my God, bro. За сега нямаме информация от Envato дали този проблем ще бъде решен в бъдеще, но аз лично много се надявам да бъде оправен, защото това е единствения минус на стоковите кадри и motion графики в Envato. Заключението ми за стоковите кадри и motion графики в Envato е, че са много добри, но ако се налага да ги съхранявате за дълго време на вашето устройство, най-вероятно ще имате голям проблем. Сега нека преминем към музика и саунд ефекти. Доскоро всъщност доста хора избягваха музиката от Envato по простата причина, че всеки път като качиш видео в YouTube с музика от Envato, автоматично ти слагаха copyright claim и трябваше всеки път да диспютваш клейма с лиценза, който трябва отделно да свалиш от download стаба в Envato, което просто е твърде много работа, твърде много занимавка. Но наскоро Envato добавиха функция Claim Ready. Общо взето може да добавиш до 3 канала в SafeList, което значи, че ако качиш видео с музика от Envato в SafeList над канал, не би трябвало да получиш никакъв copyright claim. И също така имаш лимит от 15 индивидуални премахвания на copyright claim от видеа. Тоест, ако този канал не е в SafeList, можеш просто да копираш линка на видеото, поставяш го в Envato и не би трябвало да имаш никакви copyright клеймове на видеото. Но имаме предвид, че не всяка музика в Envato има Claim Clear Ready, което значи, че ако използваш музика без Claim Clear Ready, ще се налага да се разправяш с лицензии, което е доста неприятно. А доколкото качеството на музиката в Envato, всъщност съм чувал доста хора да хейтят Envato заради музиката и казват, че не е добра, но аз не съм на това мнение и на мен много ми харесва и не мисля, че има никакъв проблем. Има всякаква музика и дори преди време Envato добавиха функцията Sounds Like, която ти позволява да вземеш линка от YouTube видео или от Spotify и можеш да я поставиш в Envato и Envato ще се опита да намери подобно звучаща песен на тази, която си поставил. Ползвал съм тази функция немалко пъти и мога да кажа, че в повечето случаи съм доволен от резултата. Бих ти препоръчал да разгледаш музика в Envato и да решиш дали ти харесва. Доколкото за саунд ефекти, доволен съм, но и не чак толкова и мисля, че тук Envato трябва да наблегнат малко повече. Понякога просто се усеща, че не могат да се намерят едни от най-често използваните ефекти, като например Risers. Да, има ги, но в повечето случаи са просто някакви гейм саундове или просто не звучат чак толкова добре. Но ако търсиш, ще намериш. Аз съм на това мнение тук. Може би 95% от всички саунд ефекти, които аз ползвам, са от Envato и бих казал, че звучат доста добре. Това ми е мнението за саунд ефектите. Ако специфично ти трябват само саунд ефекти, със сигурност не бих ти препоръчал Envato. Envato също така предлагат и видео темплейтс за следните програми. Аз лично ползвам DaVinci Resolve и мога да кажа, че има някои плагини, които са наистина много полезни, но има и други, които са просто много неудобни за използване. Така че тук работа е 50 на 50, поне от към експириенс с DaVinci Resolve, но ако ти си ползвал плагини от Envato, да кажем с Premiere Pro или After Effects, можеш да напишеш в коментарите какво ти е мнението. Ето още няколко малки неща в Envato, които са ми направили впечатление. Графики, тук бих казал, че съм доста доволен. Има всякакви текстури,
икони, илюстрации и така нататък. Като повечето от тях ти идват и на Adobe Photoshop и Illustrator файл, така че лесно можеш да ги модифицираш по-късно. Също така има и адони, например за четки, които можеш да използваш в програми като Photoshop и още други неща, които не съм разглеждал и няма как да изкажа мнение. В Envato също има и 3D Tab, в който има 3D рендернати модели, от които можеш да вземеш точната гледна точка като PNG или Photoshop файл. Също така има и 3D файлове, които можеш да ги поставиш направо в някой 3D софтуер. Добро е, полезно е, но не очаквай да е нещо добро колкото Sketchfab. Има и други неща, които Envato Elements предлагат, но просто не ми се налага да ги използвам, така че нямам мнение за тях. Бонус AI Toolkit. Всъщност не знам дали това може да се нарече бонус, защото това е нещо, върху което Envato работят най-много напоследък. AI Toolkit на Envato към момента включва Image Gen, Image Edit, Video Gen, Voice Gen, Inspo Gen и Graphics Gen. И всички работят изключително добре, но имай предвид, че видеогенератора има месечен лимит, който мисля, че е или 15 или 30 генерации на месец, не съм много сигурен. Буквално преди една година, като си взех Envato, като AI функции имаше само Image Gen и Image Edit, които даже не работиха чак толкова добре. Сами може да си представите за една година колко много нови функции Envato са добавили и в бъдеще колко още много ще добавят. Така че от към нови функции и подобрения Envato Elements са 10 от 10 според мен. Аз лично ще продължавам да използвам Envato Elements в бъдеще, поне докато не намеря нещо по-добро. Но според мен за сега това е най-добрия one-stop shop за видеоедитори и контент креатори. Благодаря за гледането, надявам се видеото ти е харесало и вече да имаш някаква представа дали Envato Elements си заслужава за теб. Абонирай се за канала и остави коментар, за да продължавам да правя подобни видеа.